Работил си 40 години и получаваш минимална пенсия. Звучи жестоко. За съжаление е факт. Пенсията не зависи от това колко години си работил, дали си бил лоялен, дали си оставал извънредно, дали си пропускал обедната почивка. Нищо от това няма значение. Размерът на пенсията зависи от едно единствено нещо. Върху каква сума си се осигурявал? Осигурявал си се на минимална заплата, получаваш минимална пенсия. Колкото и години да си работил. И тук идва трудната истина. Държавата няма да се погрижи за старините. Това е твоя отговорност. И колкото по-рано го осъзнаеш, толкова по-голям избор ще имаш. Пенсията не е награда за труд. Тя е резултат от планиране. Това трябва ли да е нормално? Отговори с да или не в коментари.